Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Една много интересна тема, която по-рядко разглеждаме, свързана с представянето на отбора на Мейнар. Явор Беров ме пита още от състезанието в Австралия, толкова ли е било трудно да запалят миналогодишния двигател на автомобилите. Каква изобщо може да бъде бъдещото представяне на отбора, не е ли това несериозно отношение към спорта, всичко ли е свързано само единствено с парите. Значи в последния брой на списанието ни, който е по будките, имаме първо предисторията на онова, което се случи с Мейнар, с конкретните хора, с парите, които бяха вложени в този отбор, за да заработи. А също така и имаме една разработка за това, кой тим в момента във Формула 1 с какви средства разполага и как се случват нещата, така че да участва в Формула 1. На този фон участието на Мейнар в Формула 1 е истински подвиг. Самия начин, по който тръгна отбора в Австралия, наистина беше куриозен, но той беше свързан с това, че тима успя да получи възможност да участва в Формула 1 в последния момент. Беше изтрил от всички електронни носители програмите и данните си от миналата година и дори нямаше програми за управление на двигателя Ферари от 2014, с който са колите на Мейнар в момента. Програми, с които да се управлява задвижващата система. Те бяха изтрити, защото всичко бе подготвено за продажба. Включително в eBay имаше части от миналогодишните коли на Мейнар. Трябваше да бъде възстановена тази информация. Всичко това изискваше време. И стъпка по стъпка обаче и с двигателя на Ферари от 2014 година, който е далеч от нивото на това, което има в момента в Ферари в Заубер, колите все пак в Китай, например, направиха едно прекрасно състезание. И Уил Стивънс, аз бях много впечатлен от това момче, бе безкрайно щастлив, че след само 6 обиколки в една серия преди това, той успя да завърши състезанието заедно и с Роберто Мери. Направиха една малка вътрешна битка. Просто с този бюджет, с всичко, с което разполагат, участието им е подвиг и аз със сигурност не бих искал да кажа, че това е нещо несериозно към спорта и че нали, едва ли не е, за да се напълни стартовата решетка, парите, които Бърни им изпрати, са били похарчени на празно. Не е така, просто отбора си има своите предимства, своите възможности, те първо започва да си връща и част от персонала, който беше напуснал. И честно казано, виждаме една много позитивна тенденция с парите, които идват от новите, как да кажа, подкрепещи отбора мъже, нещата стъпчица по стъпчица вървят в правилната посока. Две точки миналата година бяха спечелили и тази година мисля, че с пълното изменение на колата, което предстои с въвеждането на двигателя Ферари за 2015 година, нещата много рязко могат да се променят. И при положение, че част от другите отбори също имат огромни проблеми с парите, като Force India, като Lotus, бих си знал, ако в втората половина на сезона нещата започнат да се обръщат. И пак във връзка с парите и с финансирането на Формула 1 е въпроса на Александър Кирчев, който пита, не губи ли Формула 1 от премахването на класическите трасета, като това в Германия, пистата в Италия също е на косъм. И естествено, че Формула 1 губи от напускането на Европа, дори бих казал, където този спорт е най-популярен. Но света е такъв какъвто е. Формула 1 е такава каквато е. Финансирането е това, което в крайна сметка се изграждаше в продължение на десетилетия. Отборите направиха в най-малка степен така, че то да е точно такова каквото е. И сега в крайна сметка резултатите, които имат като финансови приходи от спорта, са следствие на тяхните собствени действия и на тяхната липса на каквато идея, координация и единомислие, което продължава и в момента. Един от начините, по които този спорт винаги е бил управляван от един човек, е свързан с това, че той успявал по великолепен начин
да разделя интересите на всеки един, да намира начин, по който да приобщава по-голямата част от участниците и по този начин да изгради тази структура, за която става дума и в последния ни брой. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.